Здравейте YouTube, аз съм Еско, тук сме Неколко и това е следващ епизод на Майнкрафт. И както помните в предишния епизод, дето оня ендерман го търсихме 20 часа на кони към мен. И как виждате, ние станах малко да поиграем, колко влезе в мината и намери много айрон. Тия 8 диаманта аз намерих 4, колко 3. И имаше един диамант, мисля, че беше бъгнат. Или просто не сме видели, че сме взели още един. Като си го сложихме в честа, тогава чак забелязахме. Имаме малко голд, лапс мазули, имаме... редстоун мисля, че не сме откривали. Чакай да си снима кирката, имам кирка. Отиваш да копаеш ли? Добре. Ама не преди диаманта на кирка. Ще ги пазим. Дай надяс наляво. Тъй. Играме. Кирката. Вземи си торчове, де? Нямам торчове. Имаш кол. Нямам много пръчки. И като влезеш в някоя мина, веднага взимай кол, че не трябва. Стига ли, че взе всичко дърво? Тъй. Чакай, то трябва да направя на няколко пръчки. То една пръчка се прави сигурно торч. Давай. Служи още една пръчка. Още един път пръчки направи. Още един път торч. И мисля, че ще стигна 40 торча. И тръгвай. Така. Ама човек наклони го към мен. Беше тут много удобно. Или я чакай. Така, върнахме се. Извинете. И тръгваме да търсим мини. Ама да са наблизко до къщата, защото така ги загубим. Аз ще помня пътя. Че къщата ни... Я пак изправи. Така. Така е ли? Малко тук в тази река. Аре да се направим върни се. Да се направим въдица и малко такова. Да. Защото нямаме храна. Като аз знам, че къв късмет вадиш. Малко да е нагоре, ако обичаш. Така. Чакай, че ми се стича тук нещо. Врата под явно. Нали знаеш къде отиваш? Да, трябва да съм. Добре, трябваше някъде да спомня. Ето и тук се качи. Тук на тая планина трябва да се качиш. Ти го помня от предния епизод. Чупи просто, бе. Чакай, бе. Стига не ме насърча, ако да правя. Аз знам да се прави. Да не съм някой си там. Фермата. Айде, бе. Не ти върви нещо на късмет. Човек, просто има лияни, по тях се качи. Къде са лияните? Му гледай са, надясно. Ох, майка. Няма докато се качат там на лияните. Бихме цял час. Трябва да и тук къщата. Аз също покажи с каква броня сме. С айрон броня сме. Ти ако искаш направи фермичка. Чакай. Събери дърво. Имаме. Ама трябва ни доста дърво. Все още няма да правим ферма. Малко повече да се развием. Добре, най-вероятно следващия епизод. Който може да е някъде, не знам си кога. Значи къде да отида да ловя? Тук? Да, е тук е. Чакай, тук мръсна вода, някой мръсна реваш. Ето и тук. Тук е хубаво място вече. Айде, бе, ко се бъгна, бе.
Извинявайте. Аз се чуя, ще ми се бъгна. И се започва. Чакаме да хванем нещо. Може да ми кажеш Еска колко часа сам да знам? Не мога да видя. Чакай. И 50. 9-4. Айде бе! Шмана игра. Извинявайте за израза. Аз много ни. Защото... Ама излез от тук. Така. Чакай малко по-близо да има на мене. Айде бе. Не бе, по-надълбоко го трябва да е. В средата. Тъй. Виждаш ли? Не се вижда. Трябва търпение. Я малко нагоре го дай. Айде. Не дай. Малко ми стана скучно. Аре по-добре сега да си правим фермите. Чакай. Давай. Смет. Много късно. Чувам помпаш. Ама събери дърво първо. Знаеш, че просто трябва да скачиш, нали? Събери доста дърво. Добре, ще събера. Чакай да видя. 14 дърво няма до никъде не стига. Трябва ни към поне 50. Аре бе, нали тук имах някъде айрон такова. Ма ще си айрон. Забрадва ли? Да. Две клички. Имам 4 клички. Иначето не се разбира, че ми трябва такова нещо. Сега ще бъде много по-лесно. Да, не бързо. На мен ли ме струва или почва да се стъмва? Струва ти се, че се стъмва. От се стъмва. Веднага влизай в леглото, преди да се излезли монстрите. Аз не съм ги пускал. Пусни ги. Няма бе, човек първо да направим фермата. Окей. Защото да не стане като предния епизод. Дето умрях 30 пъти. Да, заради ми малко зомби. Да, дето по-бързо от Ламборджини. То си е Ламборджини. О, вземи авеноид. Нищо остави. Вземи брезово дърво, нищо няма стане. Да бе, аз точно нали там отивам на страна близото дърво. Брезичка. Трябва на 3. Събери 20 някъде. 20 дали ще не стигне? Да. Ние имаме още 14. Бе да се стигне, бе. Малко дай нагоре. Така. Айде бе, елате ми брезички. Виж. Тук почвам. Тая бреза и свършваш. Може. Не си прав. Стат на още 2. Добре, айде. Ето и стоп. Баба идва. Бързо. Ако ма вече играя, ще му кажеш до вечера. Дали идва?
Да го прави на цялото. Чак, извините за драги зрители, че аз не мога да произнеса направо. Ми хвърфи устата. Така, до сега паузирахме и стана едно лошо нещо. Аз трябва да си тръгвам, защото съм на гости. И това беше всичко от този клип. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, моля ви, харесайте го. И ако искате още, не забравяйте да се абонирате. Чао!